бил крафтъри, или окраден, съжалявам. Аз съм мъглата, както да познават повечето хора, или пък като ни в играта, моема 8-8. Да кажа, това е какво съм пострял. Само за една секунда да създадем. Това аз съм избрал фермерска среда. Виждате, това е тук. Фермата изкуствена не се обира. Това е чест рума, който още не е довършен. Много съжалявам за това. Нямах време. Бързах да предам колкото може по-бързо кандидатурата. Иначе ще ви покажа нещо набързо как ще изглежда чест рума. Няма да се бавя много. Как беше? Систем фрейм. Мисля, че повечето хората ме познават, защото играли в сервер, но няма да се за това. Но иначе това е каквото трябва да прилича, но просто разбира се с повече много честове и нещо подобно. Просто нямах никакво време, съжалявам. Знам, че няма да бъде много интересно как довършвам къщата. Тук честове и така още честове. Да, съм на креатив, защото искам да ви покажа. Но, чакайте. По-силно. И... Отвори се. Ето я, иначе къщата. Тук. Не знам колко е селска среда, мога да кажа точно. Виждате как се получава ето тук отведнъж. Как се получават тези стълби, но мога да ви кажа, че не съм копирал от никой, но ако съм или аз, ако съм, но не знам, съжалявам. Тук се направя някакви стон слабове, за да мога да се качвам. Ето едната пътека, това ще ви покажа докъде ще ни отведе. Вярвам, че се чувам така гадно, това е просто защото микрофона ми е ужасен. И ето една така нормалната малка къща. Много съжалявам, че просто много бързах. Но това е така. Печки, само че ми звънят. Това са печки. И сега да ви кажа повече за мен. Много не си спавам по билдването, това едва така го построих. Истинското име не знам защо трябва да ще го кажа, но просто да съм сигурен. Името ми е Стефан. Както ви казах, ние в играта мой Мано 8 скупана игра съм заради това. Иначе преди записах мъглата. Няма да казвам за годините, защото имаше няма възрастово ограничение. И ако има още, съжалявам. Това съм стил ферма, не ферма. Не мога да сетя, само Toggle Down Fall. Така за по
и старите времена. И ам, това беше от мен, хора. Надявам се да ви хареса. Те пак ме извинят. Няма се да ви хареса как съм стоял. Това беше от мен.